е очевидно. Сега ще могат да разчитат на много по-сериозно класиране. И пак права оговорката на колко места се разминаха в синхрона. Наистина французите са с изключителен потенциал. Не случайно са бронзови медалисти от световното първенство. Вторите тук миналата година, представители на Румъния, Кристина Антонеско и Мирча Бринзея. Мирча в състава на тройката световен шампион. То го виждаме и в функцията на смесена двойка. Очертава между румънците и французите. Мирча и Кристина имат най-висока оценка от квалификациите вчера. Веднага поглеждам труд.